Целия съм в мазоли. Ти ще се изкъпи ли? Не слага ли пари? Здравейте на всички, добре дошли обратно в канала. Днес е втори ден от академията и бърз рекап за вчера. Понеже има лека смяна в организацията, имах само една налична батерия за целия ден и съответно най-интересната част от курса, който беше в края на деня, така с по-интересните предизвикателства, останах без батерии и съответно нямаше как да записвам повече. За днес съм си взел батериите с мен, така че се надявам да мога да записвам повече. Но да, най-интересната част, пак казвам, беше в края на деня. Но общо взето беше супер изморително трасе. Целия съм в мазоли. И не само аз де. И останалата част от групата. И нещо, което днес споменах, всъщност тази година сме 4-ма. И понеже сега съм с отворена каска, нямам идея колко то ще е шумно. Но се надявам да не ми изпадне микрофона. Защото за жалост нямам добра позиция за монтаж. Но както и да е. Тая година сме 4-ма и общо взето всички доста ни изцедиха вчера. И определено новото трасе, което посетихме тази година, всъщност е стандартното им. Но миналата година поради дъждове беше много трудно да бъде подготвено. И това ни обясниха инструкторите, че когато вали много, трасето не го използват, защото първо не може да се стигне до там от гал и второ се наводнява. Но когато е сухо, е изключително тегаво трасе, като аз за жалост не успях да стигна и до дългата обиколка, защото трябваше да упражнявам други неща, които се оказаха, че ми куцат в техниката. Но за днес би трябвало да е доста по-добре. Програмата за днес е 100 км каране при различен терен, при различни условия, метеорологични едва ли, с различни нива на трудност, като това, което ни обясниха сега на инструктажа преди тръгване, е, че трудната част от трасето ще е до обяд, след това отиваме да хапнем и останалата част от деня до края на тренировъчния ден ще сме така по-лежерна програма с идеята да се насладим повече на гледките на самото трасе. Но какво ще е точно трасето, дали ще е същото като миналата година, нямам абсолютно никаква идея, така че нямам и очаквания и се надявам да бъде толкова готино, колкото беше и вчера, а колко ще е трудно, нямам никаква идея. И друго, което също открих по време на вчерашните тренировки, е, че съм доста скован, бих казал. За домашно това, което си взимам, е да вкарам и упражнения, с които да оправя малко мобилността на самото тяло. Но да, интересна работа. Навън е 9:30, т.е. в момента е 9:30 и температурата е 20 градуса. Вчера беше, аз не знам, 26, 7, 8, но беше страшна жега. И друго, което също усещам по себе си и го разбирам сега, е, че тази година спрямо миналата имам една идея по-добра
Даже не е една идея. Имам по-добра физическа подготовка. И определено ми помага за някои неща, но въпреки това трасетата и упражненията продължават да са си тежки. Така че ако някой от вас реши да посети подобен тип обучение, което всъщност апелирам с две ръце да посетите, за да видите колко много неща не знаете или колко много неща правите грешно. Или дори ако не карате офроуд, карате по шосето, отново минете някое обучение, някое училище, примерно 27 Motor School на Пепи Важаров или на Карангьотов училището също е много добро. Или сега новото мото училище, което се появи, че беше Moto Academy. За момента чувам добри отзиви за него, така че пак казвам, посещавайте обучения, защото са изключително важни. Първо, за да знаете как правилно да карате мотор, второ да карате по-безопасно. Защото ще знаете мотора как реагира в определени ситуации и как вие може да отговорите на тази ситуация. Така че да се опазите и себе си и околните. Влезе пухче. Окей. Добре, трасето тази година със сигурност ще е много по-различно. Миналата не сме идвали тук. Okay. Constant gas and you go, okay? Okay. Perfect! Woohoo!
Тук беше забава. Определено офроуд каска, комплект с хубави очила. Много добро. Ой! Ще се овапцам. Fermo, guardo. English? Quiet. If you don't know what to do Mm-hmm. in front of an obstacle, you have to stop just a moment, look forward, understand if you are able to go. Okay. If you aren't able to go, you have to wait to ask us, Mm-hmm. and we tell you how. Okay. Пак на хубавите гледки. Да, за момента май се движим към... Да, към старата част от трасето. Окей, може би ще е същото. Поне в началото не беше. А може и да не, нямам никаква идея. Тази зона конкретно ми е позната. Да, тук нагоре.
Антивилито. Трябва да изключа антивилито. Антивилито. Трябва да се фърлиме. Така. Тук са си. Паците, да. Сещам се къде отиваме. Обаче мазолите по ръцете вече са пълен минус. Ovo isprevaram. Prego. Гледаме крайна точка, което е по склона нагоре, вляво. Оглеждаме се преди да излезем на шосето и спираме. On the left. This one, yeah, on the left. Okay, so using Use your flex. feet. Okay. Use your feet, stay safe. And go in the channel. Okay. You will stand up just there in the In the river. Okay. Come, okay. Slowly. Okay. Go. Okay, don't stop. Go and go. Slow but constant. Okay.
go for okay. the obstacle. Okay. Don't stop to accelerate when you are in the water, otherwise you will stop in the water, okay? Yeah, And don't go too fast. There is nothing difficult because there is 15 centimeters of water there, okay? Yeah. You have slope in entrance and slope when you get out, okay? So constant and the feet on the footpath. On the footpath, okay. As soon as you can, you put your feet on the footpath. Okay. Good. Ще се изкъпи ли? Не налага ли пари? Тук долу е лесно. Не, само тук не трябва да дава газ, като излиза, че е тази калбия. Как на някакъв майсур? На мене ми превъртя. Ето Да, тук, да, тази първа тук, така, ама. аз спрях кола, не да съм паднал, врязах се. И той иде и вика, добре, бе, защо така въртиш? И аз казвам, така не точно така върти, ще кажа, че имам тракшена на 7. Ай, чиче! Дай!
Окей. Okay. Go.